И здравейте на всички, аз съм Иван и добре дошли в моето ново видео. Днес, както виждате, отново е време за епизод от нашата кариера с Шефилд. Нека да ви покажа кои мачове ще играем днес. Започваме епизода с гостуване на Брайтън, след това домакинство на Бордемонт. Матч срещу Бърнли на ви гостуване, домакини на Ливърпул. И за финал на епизода ще изиграем това домакинство срещу Брентфорд. За да може следващия епизод на ми вече да сме достигнали до зимния трансферен прозорец. Така че да, нека сега си подготвим състава за матча с Брайтън. Към този момент се намираме на 20-та позиция в английската висша лига. Като от 11 матча имаме една победа и едно равенство. Всичко останало са унизителни загуби. Трябва да се представяме доста по-качествено, ако искаме да имаме шанс за оцеляване в английската висша лига. Смятам да дам почивка на МК, ще играем Фермин Лопес като център атакинг мидфилдър, Мариано Диас и Жиро нападатели, разбира се. Коуил ще му дам шанс на левия бек. Томас почива. И ето по този начин ще изглежда нашият състав за този първи матч, така че тия сме губи време, нека направо да започваме. Какво ще направи бившия футболист на Ливърпул? Подава за Уелбек. Ще стигне ли до изстрелето и него 1-0 за Брайтън. В 25-та минута резултатът е открит. Малана. Възможно за състава на Брайтън точно преди почивката. Ще стигнем до изстрел към нашата врата. Центриране. Ето го този момент за изстрел. Спасяване на Кейлор Навас. Моля. Имал е игра с ръка. Нека видим. Това е доста толкова, колкото нашата вече. И сега Дани Уелбек. Шут на Дани Уелбек. 2-1 за Брайтън. Ще видим изстрел. Ето го и него, рикошет. И това е още една дуспа. Уелбек вкара ви, всичко приключва. Дани Уелбек, спасяване на Кейлор Навас. Няма с кого да комбинира, веднага за това продължава да задържи топката. Центриране. Забрал стар, греда. Нямаме късмет просто. Това е, нямаме късмет. Това беше златна възможност да изравним резултата. За съжаление това не се случва. Ван де Бек. На кой подаде по този начин скапания Дони Ван де Бенч, брато? Трите добавени минути вече изтекоха. Ахмед Холдич не успява да отнеме тази топка. Последна възможност в матча, тя е за Брайтън. Ще стигнем и до трето попадение. Въпроса... Отговорът на този въпрос е не. И последен съдийски сигнал. За съжаление загубихме този матч с 2-1. Не е лоша игра от нас в този матч, смело мога да го кажа това нещо. Накрая можехме да изравним, но просто нямахме късмет наистина. Искам да ви покажа статистиката от този матч. Играхме доста добър футбол. Та смело мога да кажа, дори в един момент надигравахме Брайтън. Просто късмета ни изневери наистина. Кофти за нас, но нямах какво да направим, продължаваме напред. Просто Брелстър беше наистина unlucky, че не можа да вкара. И сега. Домакини сме на състава на Бордемонт. Бордемонт са с 6 точки от 12 матча. Ние в момента имаме 52 допуснати гола и вкарани 26. Ние сме скандални просто от към статистика. Имаме ли доста изморени футболисти? Да, имаме доста изморени футболисти, за съжаление. Марк Гуех е един от тях, така че ще му дам почивка. И то да служи на почивка. Норингтън Дейвис ще стартира. Така Богъл, Ливай Коуил и Ахмед Холдич ще ни бъде двойката централни защитници. Дани Себайл ще стартира. И ето по този начин ще изглежда отбора ни за този матч с Бордемонт, така че тия сме губи време, нека направо да започваме. И сега Сенеси. Адамс. Не лоша възможност сега, Доминик Соланке. Подава, ще има ли изстрел тук? Ето го и него! 1-1. Кейлор Навас не можа да лови тази топка и за съжаление резултатът е равен. Синистера. Виждам много опасно подаване, 2-1. Отново Кейлор Навас не се справя добре. И вече започвам да си мисля да видя да не закупим един нов вратар през януари. Сещам се за един определен футболист, който е на горе-долу ниска цена. Ще се наложи да продадем някакъв футболист, но ще го направим и ще си купим нов вратар. Защото с този Навас нещата просто не вървят. Нова възможност сега за Бордемонт. Отново не се справи нашата отбрана. Ще има ли трето попадение най-вероятно? Да, не, този път Навас реши да се намеси правилно. Браво. Не лоша възможност сега отново.
И това е гол! Удари се топката и в двете гради и въпреки това влезе. 1-3 и мисля, че в този момент всичко приключи. Дуспа сега. Този матч просто всичко е зле. Откъм нашето представяне, 4-1, просто няма смисъл да го играем този матч. Няма никакъв смисъл, нека си пусна някои футболисти просто да играят. Защото, например, не получават много игрово време. И това е. Нато няма повече. Смени, добре се тая. Загубихме този матч, какво да направим? Симулираме. А, моля? Вкарали сме още голова, добре, 3-4 е станало, поне сме паднали с толкова унизителен резултат. Но загубата от Бордемус си е пак унизителна загуба според мен, защото те са ни пряк конкурент за оцеляването. И ние се издънихме срещу тях. Просто не знам какво ще правим в момента, пичува. Наистина не знам. Густаво Хамар. Ще го продадем. Ще вземем 7 милиона за него. Най-малко 7 милиона, което е доста добре. Откъм, нали, пари за нас. Сега Бърнли. Това е техния състав, нека си оправим нашия. Люк Томас е доста изнервен, така да го наречем, поради някаква причина. Добре, значи няма да играе. Мариано ще почива, ще стартира Брелстър. Себайос се връща в стартовия състав. И ето по този начин ще изглежда нашия отбор за матч с Бърнли, така че нека да започваме. Кувен. Намира Джейкъб Рамзи. Сега не е лоша възможност. 1-0 за Бърнли. В 23-та минута резултатът е открит. Оливие Жиро. Търси Вивай Коуил и го намира. Вивай Коуил. За Жиро. Оливие Жиро. Шут на Оливие Жиро. Гол. В 37-та минута успяваме да изравним. Страхотен гол на Оливие Жиро. Буквално този гол дойде от нищото. Хубавото е, че все пак падна този гол. Нека видим отново. Страхотно овладяване на тази топка от страна на Оливие Жиро и след това този велико епен изстрел. Отново възможност. Кика ви ще ни вкара. Да. Естествено тази топка ще мине под гърза на Кейлор Навас някакси. И ще влезе. Защото Кейлор Навас просто не иска да остава в този отбор повече. И на мен така ми се струва. Защото през януари той ще бъде сменен с друг вратар. Това съм почти сигурен вече. И сега подаване. Ето, ето, аз за какво ви говоря просто. 3-1, Кейлор Навас просто все едно го няма. Навас просто го няма, че и другата част от отбора е трагична, така е. Но такива изтреви да влизат. На вратар, който е спечелил 3 шампионски лиги, малко не иде. Съжалявам. Наистина ще съжалявам, но това е несериозно. Тръгва в попредни позиции, Едган Райви. Подаване. Изстрел там! 1-4. Отбърни, човек. Скандално, просто скандално. Дони Вандебек. За Фермин. Себайос. Намира Жиро. Шут на Жиро, спасяване! И сега това ще бъде корнер. Дони Вандебек. Центриране към Оливие Жиро. Гол! 2-4. Джейкъб Рамзи, край на матча 5-2. Няма какво да си губим времето просто, съжалявам. 6-2 даже е станал резултат, скандален матч. Щом срещу Бордемот и срещу Бърнли се излагаме. Какво ще направим сега срещу Ливърпул? Погледнете ни просто статистиката. Ние задължително ще отпаднем, това е ясно. Почти, за съжаление. И проблема е, че ние не можем да направим нищо по този въпрос. Къде е скапания богъл, бе, брат? Ей го. Люк Томас ще си играе на титулярната позиция. Ахмед Холзич ще почива този матч. Нищо е свеж, просто ще го ставим на скамейката. Ето го Люк Томас. В момента просто се чудя къде е най-големия проблем на този отбор. Вратаря е, според мен е вратаря. И вече имам идея кой ще закупим за нов вратар. Един Мануел Нойер, защото не е скъп. Би свършил отлична работа, чакайте, че ми бъгна тъпят джойстик. Чакай, ще му напиша Мануел Нойер. На 37 години е, но е 70, а не е 70, каза. Но е 87 оврал. Ще продам няколко от ненужните ни футболисти
и ще се опитаме да го привлечем. А мода? На Андрей Лунин му изтича договора от Реал Мадрид. Добре, евентуално за следващия сезон може да го привлечем. Проблемът е, че сега нямаме парите. Да му подготвим един адекватен договор, мисля. Не е така. Да, ние не ми се вярва да дойде за 8000, да. Очаквано. Добре, евентуално ще договорим с него, само че в последствия. Сега, предстои ни матч с Мърсисайдци. Те са първи в момента. С 37 точки, ние имаме едва 4 точки. Ние шансове срещу Ливърпул нямаме. Но все пак, нека се опитаме, да видим какво ще се случи, нека да започваме с матча. Намирай Векси Макалистър, Салах. Страхотен пас за Диого Жота, 1-0. Отнем само 3 минути да открият резултата. Доста бързо се случи това, но очаквано беше. Задържа топката египтянина. Арнолд, отново Салах. Много бързо разиграва тази топка. 2-0. Ние нищо не можехме да направим в тази ситуация. Ние само гледахме. Буквално само гледахме как си разиграват. И нищо друго не можахме да направим. Мохамед Салах. Какво ще направи египтянина? Подаване, Жота, 3-0 ще е това. За съжаление, да. Еми да. Ако не е друго, беше очаквано. Станало е 4. Няма какво да си губим времето. Скандалните резултати продължават. А за нас ще става все по-тежко и по-тежко изкачването нагоре. Ако изобщо имаме шанс да продължим нагоре. И сега сме срещу Брентфорд. Последния мач за епизода. Футболистите ни са изморени. Това е много добра новина, разбира се. Няма какво да кажа повече. Нека опитаме да играем с 5-тима в защита. 5-3-2. Джене и Ахмед Холзи ще стартират. Юг Томас, Фермин. Аз нямам кой да играе тук, брат. Айде Камерън Арчер, ще му дам шанс. Последен мач за епизода. Направо ще го изиграем на хайлайти. Не знам, не знам какво да очаквам. Ние просто в този епизод сме трагикомични. И нещата стават от зле на още по-зле. Просто трябва възможно най-бързо да достигнем до зимния трансферен прозорец и тогава вече да направим някакъв нов трансфер. Да закупим един Мануел Нойер, например, след продажбата на няколко футболиста, за да си подсилим вратарския пост поне. Защото, извинявайте, ама да допуснем над 60 гола и 50 и там колко са за 14-15 матч, това е наистина много скандално. Това нито един друг отбор мисля, че не го е правил. Сега центриране, Мариано! Неточен изстрел на Мариано Диас. 35-та минута. Топката отново ще бъде за Мариано Диас. Не лоша възможност. Мариано! Абе, вкарай тази топка, бе, Мариано, бе, брат! Колко по-чиста ситуация да ни даде играта. Еми, последни сме и то с причина. Така изглежда просто. Сега да силва. Центриране. Себайос не се справя, не успяваме да изчистим тази топка, спастяване на Навас. 50-та минута сега. Трябва да вкараме поне един гол. Дани Себайос. За Камерън Арчер. Шут на Камерън Арчер. Що за изстрел? Що за изстрел беше това? Сега това ще е много, много добра възможност за състава на Брентфорд. Да силва. Добре, оцеляхме. Играта малко заби контратака, какво? Добре, оставихме ни атаката, май да. Мариано Диас. Подаване! Ще вкараме ли гол? Не, греда! Е, не, брат. Е, с тия греди. Солза, Джене, Дони Вандебек, Джаред Богъл, опита да намери Мариано, не се получи. И сега 75-та минута, шанс за Брентфорд да решат мача. Емил Смитрол, сам срещу вратаря почти, добре не е бил точно сам, но все пак. Спасяваме на вас, ще да кажа, че е гол. Добре, 0-0, поне не загубихме, взехме една точка в този епизод от 5 мача. И това, кое се бъркаме, нашата първа чиста мрежа. Заеби, брат. Скандално. Нека видим. Точно така. Първа чиста мрежа. Време беше.
Та да, пичове, надявам се това видео все пак някакси да ви е харесало. Ако е така, може да ударите един лайк, да се абонирате с камбанката. И ще се видим в следващото видео. Чао!